Здравей, България! Навсякъде в града да има обществени дефибрилатори, за трети път бъркам тази дума, с които всеки да може да окаже първа помощ на човек със сърдечен арест. От години има неправителствени организации, които се борят да се въведе такова нещо с дефибрилатори. Оказва се, въобще не знаех, че в много европейски държави има такива обществени дефибрилатори. И аз не знаех, да. И другото, което не съм ги виждал или просто не съм разбирал, че са точно това. Има едно изчисление на медици, че шансовете за оцеляване на човек с сърдечен арест намаляват с 10% всяка изминала минута. И наистина не всяка минута, ами всяка секунда е важна. Вероятността човек да оцелее без намеса и без адекватна помощ при сърдечен арест е само 2%. Какво представляват тези външни дефибрилатори? Всеки ли ще може абсолютно медицински неграмотен като нас да ги ползва? Може ли пък да навредим по някакъв начин, ако много дълго време подаваме импулси? Това ще ни разкаже сега Виктория Бояджиева за тази инициатива. Тя има и събеседник. Добро утро! Добро утро! Ето така изглежда външният дефибрилатор. В Европа на всеки 45 секунди някой получава сърдечен арест, ако в първите 5 минути му се направи изкуствено дишане, сърдечен масаж и дефибрилация, шансът да оцелее се вдига до 65%. Идеята е да има такива навсякъде из града. Ние се намираме в физическия факултет на Софийския университет и всеки човек, без да има медицинско образование, да може да помогне на човек в нужда. Явор сега ще ни покаже как се работи с дефибрилатора. Добро утро. Добро утро. Какви са първите стъпки? Първите стъпки са като цяло просто да вземем машината, да поставим до пострадалия и да я отворим. И оттам нататък, тъй като машината е напълно автоматична, започва да си върши изцяло сама работа. Нека го направим, нека видим как сама ще си свърши работата. Има ли някакви напътствия, чрез които човек може да се ориентира как да действа, ако няма абсолютно никакво знание, какво представлява? Ето по този начин се отваря машината и в момента, в който се отвори, тя започва вече да ви казва и да ви дава стъпките, които трябва да направите. Следвайте тези инструкции. Не забравяйте да позвоните на 112. Започнете чрез разкриване на голите гради на пациента. Отстранете или свържете облеклото, ако е необходимо. Когато гърдите на пациента са голи, отстранете бялата квадратна опаковка от капака на дефибрилатора. Скъсайте бялата опаковка по пунктирната линия и извадете подложките. Ние ще използваме другия дефибрилатор, защото той е еднократен. Т.е. веднъж, когато се разопакова, не може да се използва, а този е учебен, нали така, Явора? Този е тренажорен и точно него използваме, за да обучаваме хора как точно се използват такива машини, когато се наложи и има такъв инцидент съответно. Единствената по-голяма разлика между този, който е тренажорен и истинския съответно, е, че този говори съответно на английски, т.е. цялата му, всичките му инструкции са на английски и също така с него не може да се даде истински ток съответно на човек, тъй като е просто тренажорен. Но съответно инструкциите са същите, както при другия. Казва ви да запазите спокойствие, да звъните на 112 и прочие. Заради COVID-19 променя ли се по някакъв начин методиката на оказване на първа помощ и в случая конкретно с този дефибрилатор външен? Относно дефибрилатор и работата с дефибрилатор, мерките срещу COVID нямат значение. Вече имат, когато се работи с съответния пострадал. Единствената по-голяма разлика... Единствената по-голяма разлика е, че трябва да поставим някаква маска или просто някакъв защитен филм между пострадалия и нас. И в случая не извършваме вдухвания, когато съответно работим с пострадалия, за да няма някаква обмяна на флуиди или някакви други съответно материали. Докато ти ни показваш как се случва всичко това, стъпка по стъпка, ние ще говорим с медик доктор Бонев. Може ли човек по-скоро да навреди в незнанието си, отколкото да помогне с този дефибрилатор? Не, категорично не. Апаратът е разработен точно за работа от немедицински лица, преминали или не преминали обучение за работа с него. Апаратът е проектиран така, че да разпознава животозастрашаващите ритми или сърдечен арест, което в медицинската терминология е известно като безпулсова камерна тахикардия или камерна фибрилация. Това е основното състояние, което води до спиране на сърдечната дейност и внезапна сърдечна смърт. Апаратът е проектиран така, че да разпознава тези състояния и да осъществи дефибрилация единствено, когато регистрира
такива нарушения в сърдечния ритъм. Както видяхме от демонстрацията, освен да дефибрилира, той дава и инструкции на оказващия първа помощ. И точно това го прави незаменим и това е залегнало и в идеята за тяхното разработване и разпространение по публични места, да бъдат използвани максимално бързо от нетренирани лица. Тоест, ако човек запази хладнокръвие и спазва инструкциите, може да окаже пълноценна първа помощ на човек с сърдечен арест. Много точно го казахте. Първото условие е да запазим спокойствие, да извикаме помощ и да започнем мероприятието по кардиопулмонална ресуситация. Сега председателят на асоциация първите 3 минути ще ни каже колко такива дефибрилатори има в момента в София, в България, докъде е стигнало разпространението на външните дефибрилатори у нас. Една от основните задачи на нашата фондация е именно да работим върху това да бъдат поставени автоматични външни дефибрилатори на обществени места. За сега информацията ни е, че има доста малко такива, поставени наистина на обществени места и такива, които биха могли да бъдат използвани от случайен човек, който е обучен да работи с тях. И колко? Знаем за този във физическия факултет, който е благодарение на една наша кампания поставен тук и в сградата на Българския червен кръст също има. Тоест само два? Такава е нашата информация. Българския червен кръст разполага с още един автоматичен външен дефибрилатор, който се намира на друго място и дали има други поставени наистина на обществени места, такива до които човек би имал достъп, нямаме информация. Освен на обществени места, някои корпорации, частни фирми също предпочитат да купят такъв дефибрилатор. Имате ли информация колко такива частни инициативи има в София, в България? В офисите на различни компании само през последната една година имаме информация, че са поставени над 100 автоматични външни дефибрилатора в цяла България, като дори имаме един, който също е с дарения поставен на Антарктида, на българската антарктическа база. Един на Антарктида и два обществени тук в физическия факултет и в БЧК. Да, два или три. Така че общо взето за момента инициативата стартира. Ние от няколко години работим в тази посока. Българското дружество на кардиолозите работи от доста години в тази посока и се надяваме, че ще настигнем останалите държави в света доста скоро. А вие преговаряте и с общината за купуването на такива дефибрилатори, които масово да се разпространят из града. Докъде са стигнали преговорите ви? Ние не преговаряме с общината. Това е инициатива на Общинския съвет, с която цели именно да се разработи такъв проект за поставяне на автоматични външни дефибрилатори на обществени места. И доколкото знаем, тази инициатива напредва, но нямаме повече информация за това докъде и съответно какъв брой автоматични външни дефибрилатори се очаква да бъдат поставени в София. А доколкото разбрах, в Европа това е много разпространено. Какви са примерите, например във Франция? В Европа и не само в Европа, по принцип в целия цивилизован свят това нещо е доста разпространено, като в Европа специално едни от най-силните страни в програмите за поставяне на автоматични дефибрилатори на обществени места и обучение на населението са скандинавските страни, но дори една страна, която е доста по-близо до нас, като Словения, например, има програма, според която в столицата Любляна, в зелените таксита, зелените таксиметрови автомобили, има поставени такива автоматични дефибрилатори. Ако се случи такъв инцидент на улицата, всеки човек знае, че поглеждайки настрани, първата зелена кола, която има, е с такъв дефибрилатор. В Лондон е разпространено в емблематичните червени телефонни кабинки също да бъдат поставени. Много ви благодаря за тази информация. На 16 е денят на рестарта на сърцето. Тогава от фондация първите 3 минути са предвидили информационна кампания, която може да проследите в тяхната фейсбук страница. Поздравления за инициативата. Позволявам си малко скептицизъм, защото тук като се види безнадзор, каквато и да е вещ, докато не свикнат с нея, се краде много дълго време. Помниш ли на времето имаше едни булфони оранжеви? Сещам се, за първ път, като ги сложиха и ги трошаха ги, защело и нещело. Накрая, като видяха, че нищо лошо няма да им направят, спряха да ги чупят. И свикнаха с присъствието. Дано и с това да не е необходимо толкова дълго време.